Художествена галерия Добрич за трети път е домакин на изкуството на световно известния график Цветан Казанджиев. Авторът е участвал в над 150 международни форума. Има над 30 престижни награди. В две от залите на галерията са представени творбите от самостоятелната му изложба «Пътят». Решихме да бъде по-мащабно и по-цялостно представенето му и под името «Пътят», както е заглавена изложбата, се опитваме да покажем този път, по който той през всичките тези години, от 90-те години насам, работи и продължава да върви. Път, който е безкраен и сигурен съм, че водещото при него и закодирано в това заглавие, че по-важен е пътя, а не е крайната цел. В експозицията са подредени картини от всички видове и жанрове на изобразителното изкуство, в които Казанджиев работи. Графика, живопис, рисунка и акварел. Това усърдие и този перфекционизъм, който той развива в графиката, а то графиката предполага такова отношение към материала и към съответното произведение, той го пренася и го прехвърля в рисунките, които така наречени от автора рисунки, но те не са само рисунка моливна или с някакви цветни материали, те също са наситени с много графични елементи, отпечатъци, прегета и всякакви други графични способи. Пътят всъщност е еманацията на творческото дирене на автора. И слагам от очи, защото според мен пътят, дай Боже, да продължи, да не спира до тук. Това е така подтекста на заглавието. И пътят е наистина този път и житейски, и творчески, който аз съм извървял. Това, което правя, с което занимавам, с което преживявам, това е начин на живот. Всъщност аз съм се обрекал в добрия смисъл на думата изкуство. Цветан Казанджиев провокира себе си да открива нови изразни средства в графиката, които стават негова запазена марка. Никой не ми е повлиял по-точно, в смисъл като напъствие, като съвет, нали, като технология. Всичко, което виждате, и не само тук в тази зала, по принцип до сега, аз съм го експериментирал. Всичко е минало през ръцете ми и съзнанието ми и така. Винаги съм искал, не знам дали съм го постигнал, но така съм искал да получа един синтез. Да се получи един синтез между графика, рисунка, акварел и живопис. Авторът признава, че владее само още един език, освен майчиния. Този на абстрактното изкуство. Писателят Иван Границки характеризира картините му като медитация. Изложбата, събрала целия космос на ябълския художник, ще гостува в Добрич до 28 март.